Здравейте! Аз съм Бойка Балан, основател на агенция за тимбилдинг и събития Enter Event. И днес бих искала да ви разкажа кой и какво стои зад вратата на Enter Event. Изключително съм благодарна, защото работя с най-яките колеги, група от професионалисти, които понякога не спят от вълнение преди събитията, които организират, защото истински ги е грижа, които са изключителни професионалисти в това, което правят, които са много повече от екип. Ние сме общност, т.е. подкрепяме се повече от това да бъдем на работа, знаем си мечтите, познаваме си страховете, което ни даде много. Enter Event за нас е едно непрестанно пътуване и през годините сме минали през изключително много неочаквани обрати. Едно от тях беше пандемията. Успяхме да се справим заедно и показахме, че сме много гъвкави. Често сме си извън зоната на комфорта, пътуваме стотици километри и обожаваме това, което правим. Когато видиш на тимбилдинг, че хората буквално бършат сълзи от смях или някакви невероятни резултати, които цепят след още първият им тренинг или събитие, за което 5 години по-късно те още говорят, изключително много осмисля раздаването, творчеството и винаги съм се чудила кое е моето изкуство. Стигнах до това, че това, което се ражда по време на събитията, всичките елементи заедно, емоцията, която предизвикват и целите, които постигат, това е моето изкуство. По време на това Enter Event-ско пътуване направихме общност и с нашите клиенти. Има клиенти, които останаха с нас повече от 10 години и някои клиенти в началото ни доверяваха техен екип от 10 човека. Същите тези клиенти сега ни доверяват всички техни екипи с хиляди хора и с пълно доверие, че щом ние сме там и нашият екип е там, значи събитието ще мине наред, целите ще бъдат постигнати и ще бъде изключително забавно и запомнящо се. Дали свикваме с напрежението, дали свикваме с постоянното разнообразие и с живото предаване, вълнението винаги е голямо и пеперудите в стомаха продължават да живеят упорито там. Моята дъщеря обича да се шегува, че мама има най-хубавата работа, вместо да отива на работа, тя отива да си играе. За нас играта продължава с все по-бързи и по-големи темпове, защото сме доказали през годините, че преживяванията са невероятен инструмент, който освен да оставя хубави спомени и емоции, е много силен за постигане на цели и резултати. Благодаря ви, че Благодаря ви, че споделихте нашето Enter Event-ско пътуване и нашата емоция. И съм сигурна, че ще намерите начин да се свържете с нас.